Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно Вали. Днес искам да ви предложа рецепта за блат за торта, който ще приготвим без фурна. Блатът е за торта червено кадифе, но по този начин може да си приготвят и бели, и шоколадови блатови. Аз обаче си спрях на блат за червено кадифе, защото ярко червените блатови на тази торта са много капризни и за да си изпече блат с красив червен цвят, той не трябва да си пече дълго, за да ни загаря, тъй като губи по този начин красивия си цвят. Точно за това блатовите за червено кадифе обикновено се изпичат един по един, за да престояват по-кратко във фурната, а това отнема все пак повече труд и време. За да не печем всеки блат по-отделно, за да получим идеален цвят. Червен блат без загорели участъци, равен, без гърбици и покнатини. Днес ви представям моят начин за изпичане на блата. И така, за този блат трябват ни следните продукти. Започвам с брашното. Брашното е 100 грама за тази рецепта, но аз предпочитам друг вариант. Аз използвам 90 грама брашно, което смесвам с 10 грама царевично нишесте и заедно ги присявам 2-3 пъти. След това ще ми трябват още 4 яйца, половин чайна лъжица, оцет, 100 грама захар, 20 мл. прясно мляко, 40 мл. олио, 4 г. какао и малко повече от половин чайна лъжица, червена гелова боичка и много желание и настроение. И така, започваме с яйцата. Яйцата разделям на белтъци и на жълтъци. И докато не съм забравила, формата, която използвам, ще бъде с диаметър 20 см. Разделям яйцата към жълтъците, добавям щипка сол и хубаво разбърквам. За сега ги оставям на страна и се връщам към белтъците. Започваме да разбиваме белтъците. Първо ги разбивам около 45-50 секунди на най-низката скорост на миксера. След това прибавям Половин чая на чаша оцет и продължавам да разбивам на средната скорост на миксера още около 30 секунди, и след това започвам да добавям захарта. Захарта добавям на 3-4 пъти и продължавам да разбивам. Сега разбиваме белтъците, както разбиваме обикновено белтъците за целувки. Трябва да получим състоянието на разбития белтък, което се нарича твърди пикови. Това означава, че когато надигнем перките на миксера и отдолу и върху самите перки, образуват се едни клюнчета, или точно това, което наричаме. Пикови и те пазят формата си, стоят твърди, вирнати нагоре. И сега продължавам да разбивам, виждате как си променят разбитите белтъци, става красива, снежно бяла смес, която е много лъскава, много пухкава и от време на време надигам перките на миксера, да проверя състоянието на разбитите белтъци. И сега ще ви покажа това, което трябва да получим. Така трябва да изглеждат добре разбитите белтъци и ако ги разтъркате между двата си пръста, не трябва да се да усещат никакви захарчета в разбития белтък. Имайте в предвид, че от доброто разбиване на белтъците зависи и успехът на този блад. И така, разбих моите белтъци. Ето, връхчетата вече си пазят форма. И сега се връщам към жълтъка. Ето. Присипвам. Вече към разбитите белтъци и жълтъците, които съм смесила с щипка сол. Сега продължавам разбиването и сместа от снежно-бяла се превръща в хубава, златиста. Добре смесваме жълтъка и разбития белтък. Ето, такова трябва да си получи сега следващото състояние на нашата смес. Вижте също колко е хубава, пухкава. И тук започваме да добавяме присятото брашно. Както ви казах, при мен е брашно смесено с малко царвично нишесте. Добавям на 2-3 пъти брашното и хубаво, внимателно, с много леки движения, отдолу-нагоре, завъртайки, за да не нарушим пухкавостта на цялата смес разбъркваме нашето тесто. Работете внимателно и наблюдавайте в тестото да няма сухи участъци и бучки от неразбърканото брашно. След като разбъркаме така тестото в една друга малка купичка, аз сипвам какаото, добавям в какаото подготвеното олио и разбърквам хубаво, за да се разтвори изцяло какаото в олиото. И в тази същата купичка добавям и прясното мляко. И след като разбъркам отново сместа, вече добавям и червена гелова буичка. Както ви казах, добавям малко повече от половин чайна лъжичка, но всичко зависи и от качеството на боята, от нейния цвят. Аз купувам обикновено коледно червено, много хубав, наситен червен цвят. И сега от общата смес в купата взимам 2-3 супени лъжички, слагам към сместа в червено и отново разбърквам до получаване на гладка червена смес. Ето вижте какво съм получила в малката купичка. Готова е червената смес. Сега тази смес трябва да добавим към основното тесто в купата. И отново с внимателни леки движения трябва окончателно да разбъркаме нашето червено тесто. Погледнете какво хубаво пухкаво, красиво, червено тесто получаваме. Готово е нашето тесто. А ето и е формата, в която ще печем нашия блат. С диаметър е 20 см. На дъното има хартия за печени. И цялото дъно загръщам също така и с фолио. По този начин изолирам формата, в която ще се пече блата. И ще видите по-нататък защо. Сега присипвам тестото в формата и с една клечица ето така минавам цялото тесто, за да излязат излишните големи мехури от тестото. И сега вземам една голяма дълбока тенджера, която е с по-голям диаметр от моята форма, наливам на дъното вода около 2 см и сега може да поставите в тенджерата, ако имате решетка за варени на пара, аз нямам такава и затова слагам на дъното три стъклени купички, върху които ще мога да сложа формата с тестото. И както видяхте, точно за това е загърнах отдолу с фолио формата. Сега покривам я и отгоре с фолио. Слагам в тенджерата. Покривам тенджерата и с капак. И слагам върху котлона. Включвам котлона на средна степен. При мен от 9 степени включвам на 6 степен. И така наводна пара оставяме да си пече блатът за около 40-45 минутки. След 45 минути свалям всичко, цялата конструкция от котлона, отварям внимателно, изваждам формата с блата вече на сухо и върху работния плод лекичко първо минавам отстрани с нощи и отварям самата форма, Погледнете сега, ще ви покажа какъв чудесен блат си получава, но предварително трябва да оставите малко да пустине блата и чак тогава да махнете страничната халка на самата форма. И вижте, обърнала съм да махна и хартията за печене от дъното на нашия блат. Лесно си отлепя хартията и получава си идеален, равен червен блат без никакви загорели участъци. Този блат е с височина 4 см и половина и аз ще го отрежа на 3 блата по 1 см и половина, за да направя торта от 3 блата. Ако искате много висока торта, достатъчни са 2 такива блата, ще стане разкошна много висока торта. А така от този блат аз ще направя просто стандартна торта с хубава височина от 3 блата. Може би в следващото си видео ще ви покажа и тортата, която ще направя от този блат. Това видео само е посветено само на блата и за това ви показвам точно как го правя този блат. Ако ви е харесала тази рецепта, приятели, знаете, както винаги, долу в описанието под видеото ще намерите всички необходими продукти и точните им количества, за да ви е по-лесно да работите с моята рецепта. И както винаги, приятели, аз ви каня отново на моя канал. Заповядайте, абонирайте се за него, за да не пропускате и нови интересни рецепти. Гледайте и старите ми видео. Има много рецепти на канала вкусновали. Оставяйте вашите коментари и лайкове, Предполагам, че не ви е трудно, а на мен ми е приятно. приятного, добро, что вам с вас.